Днес ще ви покажа мишката, която ще ви качи до 3 кайло във фейсит. Уникална мишчица. Реших да ме доставят до бокс на автомат, а не до офис, защото е по-удобно и доста по-бързо. Виждате какъв съм щастлив. Аз поръчах своята мишка от Озон, доста съм доволен, дойде на следващия ден, но вие може да поръчате и от друг сайт. Разопаковането на кутията ще използвам този Karambit Fade, който би ми се искал да имам и в инвентаря си в CS-а. Ако като отваряте кутията не спукате тия балончета, то вие сте психопат. Погледнете само тази кутия. Razer винаги знаят как да направят впечатление още с опаков. Черно-зелената цветова схема ни показва, че сме светът на Razer. Но какво крие тази кутия вътре? Нека разберем. От Razer са сложили фейт и на текста на кутията, който съвпада и с моя фейт нож. Случайно. Още от първия момент усещаме качеството. Всичко е така прецизно опаковано. А ето и самата мишка. Невероятна, лека и ергономична. Първото, което забелязвам, е колко е лека мишката. Само 58 грама. Това е перфектно за дълги гейминг сесии, където всяка милисекунда е от значение. Със своите оптични превключатели от трето поколение се получите изключителна прецизност и скорост, което е важно за игрите. Кутията се намира и донгълчето, което може да достигнете до невероятните 8000 Hz. Вътре е и класическия зелено-черен USB кабел за зареждане, плюс няколко стикера, за да може да персонализирате вашата гейминг станция. Освен стикерите, в кутията са и тия лепенки, които са против хлъзгане, идеални за лятото и за хората, които им се поти ръката докато играят. А ето и характеристиките на самата мишка. Нека я изпробваме в действие. Вижте колко гладко се движи, без никакво забавяне. Viper 3 Pro е перфектна за FPS игри като CS, но също така може да бъде използвана за лига или за някое RTS заглавие. И така, помислете, аз съм впечатлен. Това е мишка, която ще ви помогне, ако искате да сте една крачка пред противниците ви. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате, да харесате и да оставите коментар долу. Споделете ми каква мишка използвате в момента и какво мислите за новия Razer Viper V3 Pro. До следващия път и да я лядите!